И докато така създавахме едно-две положения, те ни вкараха един нелеп гол и всичко ти... Най-важното е, че ние не играхме добре, Георги. Да, да, да. Не създадохме нито едно чисто реално голово положение, освен на Илян Мицански. Да, имахме там една-две самотохи, но през второто време, през първото явно беше голям залог за матча, както каза, срещу Хърватска същата работа. Много така напрежение преди матча, много говорихме, много мотивирани излезнахме. Даже може би и пригоряхме на моменти. Първото време абсолютно за мен безлично първо време. От наша страна и от тяхна страна. Голямо напрежение, те назад, ние назад. И през това време, докато се опитахме нещо хубаво да направим, те не вкараха гол. И всичко приключи. Напрежение, скованост или липса на класа? И напрежение, и липса на класа. За някакво стълго. Ние сме футболисти от топ ниво. Мъчихме се колкото можахме, но няма това са невъзможности. Ще дано така, след този матч нещо. Показахме се срещу Италия, така последните три мача играем доста силно, но така малко-малко да зарадаме нашите фенове, защото наистина е много тежко. За класиране може ли да става дума? Ми, докато има някакъв шанс да боря. Но колкото и смешно да звучи, ние сме дължини професионалисти, дадем всичко от себе си, някой път се получава, някой път не, но това е истината.